когато аз бях в детската градина и ме питаха ти кои животни обичаш, и аз казвах живите. Тоест, значи всички животни от най-малка детска възраст. Съм била осъзната в това отношение. Аз специално помагам на животни, които са безпризорни, улични животни и много обичам, когато направя някакъв успех. За мен успеха е едно животинче да стигне до един осиновен дом, в който да бъде щастливо, защото всяко едно такова животно заслужава дом, а не да бъдат по улиците. Моят личен пример е, че преди няколко години реших да осиновя куче от приют, което беше в бедстващо състояние. Намираше се на морето, бебенце изхвърлено, тъй като не е породисто, те са го мислили за породисто, но са видяли, че не е. Изхвърлили са го на плажа, той е бедствал там. Съвсем малко бебенце и е спал на плажа. Аз намерих негови снимки в интернет, свързах се с приюта, който го беше прибрал вече и пожелах да си осиновя. На 7-8 месеца беше, когато тя дойде в моя дом. Докараха ми я точно на 25 декември. Тя си беше моето коледно чудо и моят коледен подарък. Името се казва Барби, така я бях кръстили в приюта, защото тя беше много чувствителна и много нежна. И аз реших да запазя името, защото е много колоритно и лесно запомнящо се. Много интересно нещо се случи при нея, голяма трансформация. Оказва се, че когато животните получават любов и са в спокойна атмосфера, много се отразява на козината им. Когато аз взех Барби, Барби беше доста с къс косъм и не беше такава красавица, каквато е в момента. От грижата и любовта започнаха да растат едни дълги косми и тя се промени визуално. Любовта е много важна и един човек, когато се обича, също се променя много и то към добро, към хубаво. Когато един човек усети, че е обичан, както и едно животно, когато усети, че е обичано, то разцъфва. Здравейте! Аз съм Анна Филипова и съм с бебе Лори. Тя е женска, малчеста и е тежка. Премина през големи трудности и се бори много, за да е жива и здрава днес, но никой не я пожела. На мен точно преди Коледа ми подариха в кашон 4 бебчета, които не са породисти, но сме ги прибрали на топло, тъй като от студеното време. Аз много пътувам в страната и снимам животни, които са в много трудно състояние, бедстващо състояние. Понякога съм и приемен дом, т.е. аз взимам някое паленце, да кажем от Сандански, прибирам го в моя дом, грижа се за него. В повечето случаи те са болни, имат нужда от лечение, оздравяват и намирам едни прекрасни домове. Те се осиновяват и са много щастливи. Да ги разхождат и да ги гушкат. Аз съм за първи път тук, но призовавам всеки, който има възможност, нека да дойде и да усети колко е приятно чувството да дадеш любов и да получиш. Например, от декември до февруари помогнах на над 20 кучета да намерят дом. Бездомни, които намериха наистина много хубави домове. Не просто някъде да се дадат, а хора, които ги обичат. Имам обратна връзка с тях. Тези 6 невероятни сладурчета ще останат много дребнички, търсят си дом. Майката е териера, бащата е пекинес. Много са сладки, много са любвеобилни, търсим им дом. Намират се близо до София, ще се съдейства с транспорт. Ето тази топка "Любов търси дом" беше изоставена. Когато търся дом на бездомно животно, в никакъв случай не ги давам на всяка цена. Не е идеята в това аз да се отърва или да намеря някакъв компромисен дом, а всъщност да подготвя самите осиновители, че това никога не е лесен процес, но пък и много приятен и винаги ги давам в много сигурни домове. Когато се намерят подходящи осиновители, първото нещо, което ние правим, е да се подпише договор за осиновяване. А договорът за осиновяване е широко разпространено. Много организации използват това, тъй като по този начин хората се ангажират по-лично и по-отговорно и самите ние като хора, които търсим домове,
на животните в беда, се чувстваме по-сигурни, че ще получат необходимите грижи. Защото се получава понякога хора, които наистина имат желанието, но просто те не са наясно, не са гледали до този момент домашен любимец и не са наясно, че понякога това изисква някакви трудности, възпитание и търпение, както и при хората, както и при малките деца, родителите знаят какво търпение е необходимо. Да бъде транспортиран до всяка точка на страната, транспорт ще се намери. Този договор не е само морален, той има и юридическа стойност. Категорично хората, които осиновяват животни, са длъжни да предоставят в рамките на известно време снимки и материали за осиновените животни, както и аз имам правото на 6 месеца един път да посетя мястото, в което те са осиновени. Когато помагам на животно или на човек, това, което усещам много силно, е чувството на голямо удовлетворение, но в същото време съм и критична към себе си, тъй като в момента, в който направя нещо добро, което завършва с щастлив край, осиновено животно или помогна на някой възрастен господин или госпожа, това, което усещам накрая, е много голяма чувство на удовлетвореност, но в същото време вече веднага замислям следващите подвизи, които трябва да направя, тъй като страданието е много голямо. Има много доброволци, но са много повече страдащите животни и хора. Така че аз не си давам почивка. Не се удовлетворявам с нещо, което съм постигнала, дори да съм го довършила до край с щастлив край. Голяма част от хората, които са запознати с моята доброволческа дейност, казват, ти няма да правиш света, има толкова безброй, хиляди, милиони дори в световен мащаб хора и животни, които имат нужда от помощ, но за мен дори един спасен живот е безкрайно безценен. Това, което ме кара аз да се чувствам добре, е, че не знам дали защото съм жена, но аз съм човек, който обича да обгрижва другите, както своите близки, приятели, роднини и семейство, така и животни или хора, които са в положение, което не е толкова равностойно, по-слаби са, в някаква степен са по-слаби. И аз обичам да помагам и за мен това е нормалното поведение. Не защото помпозно се изказвам по този начин, нали, трябва да правим добро, а защото аз наистина мисля, че когато човек направи добро, каквото и да е, колкото и да е дребно или малко, това е хубаво и дава много добър резултат. Не мога да си представя, че някой може да го иска това на пълто. Има хора, които наистина са много жертвоготовни, големи алтруисти и не мислят толкова за себе си, колкото за другите. Но да, като че ли в повечето случаи хората на първо място поставяме себе си, собствените си проблеми и грижи, което абсолютно мисля, че е естествен ход на еволюцията и на човешкото разбиране, защото всеки човек се стреми към това той да оцелее и да се справя в живота по най-добрият начин. Когато някой е арогантен, груб или жесток, дали е към животно, дали е към човек, това, което аз лично си мисля, е, че това са хора, които са имали проблеми в детството или не са били много обичани, или не са доволни от работата си, хора, които постоянно се сравняват и са неудовлетворени. Когато човек е щастлив, той е готов да дава това щастие и да подава ръка на по-слабите от него. А и нали ние хората, ако говорим в сравнение с животните, сме по-висшето, даже най-висшето Божие творение и би трябвало да помагаме на по-слабите. Дали са хора, дали са животни. Казват, че ако не им обръщаш дълго време внимание, дори могат да умрат от самота. В чужбина хората нямат нужда вече да оцеляват, защото те са на едно по-високо ниво, по-спокойни са, имат много по-голяма енергия, която могат да отдават на животните или въобще на всякакви социални проблеми и на хора, които са в нужда. Но в никакъв случай в България не сме коровосърдечни хора, тъй като може би малко живота е по-труден. Доста опити се правят за хуманизация на отношението към животните, да се спазват законите, стопаните да са отговорни, все повече информация се
качва в социалните мрежи. И тук също има един голям напредък. Аз вярвам, че ние наистина ще догоним тези страни, които са по-развити във всяко едно отношенията и към животните дори. Здравейте! Ето тези котета, 4 на брой, са само на 10 дни и бяха изхвърлени пред един вход, където плачеха с часове. Котетата са прибрани, полагат се необходимите грижи за тях, но се търси както временен, така и постоянен дом.